За нас е голяма чест, привилегия да покажете пред вас първите 5 от листата на Политическа партия ГЕРБ в Пловдив. Изключително голяма удоволствие, гордост и отговорност. Водач в Пловдив е Бойко Борисов. И вчера на матча, говорейки с фенове на този прекрасен стадион, осъзнаваме, че наистина човека, който направи най-много за спортните обекти, за инфраструктурните обекти. Дори бюджетът на Пловдив от държавата, знаете, е над 100 милиона. Това е господин Борисов и за нас е наистина голяма чест. На второ място в нашата листа е професор Дженева. Когато говорим за култура, когато говорим за фолклор, когато говорим за Академията за танцово, музикално и изобразително изкуство, когато говорим за ансамбъл Тракия, неминуемо всичко това е свързано с професор Дженева и ние много се радваме, че тя е на второ място. На трето място е Георги Георгиев, доктор по право в Софийския университет. Той е работил в Столична община, в Софийския общински съвет като председател, сега като заместник председател. И се надявам наистина приликите и разликите да бъдат осъзнати и да имаме повече помощ в правилната насока. На четвърто място е Деница Николова, която изключително много ще ни бъде в помощ с развитието на инфраструктурните обекти на града. Знаете, околовръстното е приоритет за град Пловдив. В момента многото срещи, които проведахме с АПИ, с Министерството на регионалното развитие, с Министерството на транспорта, имаме напредък, но ми се ще да е по-забързан този ръст и напредък. Знаете, за една част от околовръстното ние имаме одобрен проект, избран изпълнител и трябва по-скоро да започне строежът. На пето място е доктор Валерия Славова, която е нашия представител в областта на здравеопазването. Аз мисля, че е една много балансирана листа, която ще покаже силата на Пловдив и това безвремие в държавата трябва да спре. Колеги, въпроси? Ами може би към господин Георгиев. Какво ви доведе в Пловдив? Защо точно Пловдив избрахте? Знаем, че сте много свързани с София. Връзката с София си остава. Нека да кажем, че ние отиваме на избори, които са национални. Те не са местни избори, национални избори, на които трябва да решим големите проблеми, които стоят пред нас като нация. За съжаление, през последните 3 години безвремие, в които страната бе тласната от колегите от Продължаваме промяната, които бяха толкова фиксирани в постове, в власт, в привилегии, което впрочем стана ясно и защо е всичко това. Започнаха да избояват седмица след седмица скандали. Нито местната власт, нито кметовете могат да работят, нито хората могат да бъдат спокойни, когато държавата се тресе от скандали. Затова ние отиваме на избори, за да сложим край на експериментите. Ще търсим подкрепа от нашите съграждани, от цялата страна. За мен е огромна привилегия да бъда част от листата в Пловдив, защото имаме възможност да поставим в релси нещата. В крайна сметка политиците трябва да решават проблемите на гражданите, а не да занимават гражданите със своите проблеми. Кажете ми, нормално ли е хората, които твърдят, че ще налагат върховенството на закона? От Продължаваме промяната 4 дни вече да не отговарят фалшифициран ли е един подпис или не, положил ли го е човека или не. Гражданите не могат да бъдат заблуждавани, не могат да бъдат лъгани и нашата голяма задача е да разобличим всичко, което видяхме до тук и да дадем адекватна алтернатива с научените уроци, с опита на господин Борисов и с екипа, който имаме, който всъщност е част от тази листа и от останалите листи в страната. Ако трябва да съм откровенна, мен с Пловдив ме свързва доста сантиментално чувство, защото всъщност работата ми с европейски средства започна именно в Пловдив. И в далечната 2004 година управлявах един проект, който беше свързан с производството на гербери. Лабораторията беше на Марково тепе и така има много сантиментални чувства изобщо към региона. Но на практика целият ми опит, свързан с развитието на регионите в България, защото бях 2 пъти заместник министър на регионалното развитие и благоустройството, ми даде възможност да имам много сериозен поглед върху работата в развитието на целия град. И ако се мислите тук, основният централния парк на Пловдив е изграден именно с европейски средства и именно от страна на регионалната програма. Много са обектите, които сме изпълнявали, няма да ги коментирам, но всъщност линията ни от тук нататък и посоката е много, много важна. Защото на нас ни предстои избора на хората и заедно с господин Темелков сме заедно в една група,